Здравейте на всички! Датата е 12 ноември и днес навършвам 18 години. И сега ще ви прочета моето стихотворение "Момичето с насълзени очи". Написах го преди няколко месеца, но го пазех точно за днешния ден, защото това стихотворение е последното от предстоящата ми за издаване стихосбирка със заглавие "Се дарявам". Тя е свързана с грижата за себе си и с връзката с нас самите. Специалното в нея е, че тя не е общо човешка. Тя не е за всички хора. Тя е свързана с мен самата. Ако Библия на сърцатия човек беше придобитата моя мъдрост, която искам да раздам на всички, за да може и те да я използват в своя си живот, то тук тази книга е свързана само с мен и с моя път. Така, момичето с насълзени очи. Вече съм друга, силна съм аз, ходя с гордо вдигната глава. Не плача, не треперя от страх, но никога нея не ще забравя. Никога нея не ще забравя момичето с насълзени очи, дето докъсно в тихите вечери лекуваше себе си с химикалка и лист. Някога другите спасяваше, казваше им, че са ценни и добри, а душата й бавно се сриваше, себе си отказваше да спаси. И точно тогава, в болката адска, тя прегръщаше своите травми и падаше всяка следваща маска и лекуваше рана след рана. Всяка мъчителна болка по тялото, на душата всяко треперене, бавно, но славно се срещаше с дълго чаканото изцеление. И малко по малко, хей така, като в приказка стара, вълшебна, момичето с насълзени очи себе си обикна, себе си намери. Някой, зная, ще попита мене сега, кое ли е това момиче, коя ли е тя? А аз ще кажа с гордост и сълзи в очите: тя е едно от моите минали аз. Тя е най-върховното творение. На нея точно себе си дължа. И до края на живота си ще я обичам. Не защото е перфектна, а защото е тя. Благодаря ви, че ме слушахте и до нови срещи!